Здравейте! По БНТ2 започва Знание БГ от студиото в Пловдив. Темите днес. Кампания за подкрепа на образованието по театър за деца като част от проекта Медея в програмата на Пловдив, Европейска столица на културата 2019. Възможно ли е театъра да стане част от образователната програма? Каква е необходимостта и какъв е очаквания ефект? Проекта Премълчаното разказано пътуваща сцена, отново част от програмата Пловдив, Европейска столица на културата 2019, представя премиерния спектакъл «Историята ти в мен» с послание за ненасилие в училище. В рубриката «Как да четем» представяме стихосбирката на Йордан Велчев «Събиране на значенията». В края на месец март в София беше проведена дискусия за включването на обучението по театър в училищната среда. Инициативата беше на екипа, който стои зад проекта Медея. В студиото сме с Зоя Капон, актриса и театрален педагог. Здравейте! Здравейте! Започнем от тук въобще. От какво беше продиктувана тази дискусия? Имам предвид, че с вас разговаряхме в предварителен разговор, че темата за театър, обучението по театър в училище отдавна съществува. Да. Появява се през годините поетапно. Отдавна даже нашите учители интуитивно го включват още като изпит. Имаме го в подигото, този пример. Да, всъщност да. Дискусията беше провокирана от работата на Снежина Петрова по този проект. Аз участвам там от три гледни точки. Така, занимавам се с репетицията с еврейската общност. Освен това, в дискусията бях представител като представител от Пловдивски университет и от Национална гимназия за сценични и екранни изкуства Пловдив. Тъй като от 15 години вече там има засилено обучение по актьорско майсторство. Това е, може би, единственото в България обучение. Така ли, друга да няма? Има такива паралелки към нашите училища, са към Министерство на културата. Има паралелки към музикалните училища в Стара Загора, Бургас, Русе и Плевен. Но в другите училища децата дори не да искат, може би в някакви извънкласни занимания. И само в извънкласни. Няма като част от образователната извънкласни програма. Дейности, в другите държави, като школи, в Европа, как е? Имате ли представа? Ами за другите държави мога да кажа само от информация, която съм прочела и имам, че още 2009 година комисия към парламента на Европа е направила такава сравнителна, събрала информация и статистика от 30 държави европейски. Програмите, които са за обучение на ученици в средното и началното образование, и препоръчват да се засили обучението по танци и театър във всички европейски държави. Защо го препоръчват? Препоръчват го по много причини. Танците и театъра, най-вече малко за задвижване на децата, изваждане от тези компютри и тази комуникация, която имат само в социалните мрежи, малко наживо да комуникират. И театъра като едно синтетично изкуство, най-синтетичното, може би, от всички изкуства. Може то да съдържа в себе умения, си. Умения, може би. Ами умения вече да комуникират наживо, да комуникират добре, положително, да се чувстват добре емоционално и психологически чрез театъра, чрез играта, която е достъпна за всеки човек. Всеки човек носи театър в себе си. Няма такъв, който да не може да играе нещо. И няма да повтаряме фразата великата на Шекспир, че всички сме актьори, но театъра носи много на децата. Като превенция, преди да направят нещо, те ако го изиграят, те вече са спасени, те вече са насочени. Пред малко ще говорим посока за насилието и по-скоро за посланията за ненасилие в училище. Да. Театър тук как може да помогне? Много може да помогне. Много може да помогне театъра. Наскоро аз работих с, и преди съм правила тази пиеса, драматизация по Стивън Кинг, Гняв, неговата книга.
И даже така започнах пред публиката, излязох, да не се притеснят някои родители. Казах, това е превенция срещу гнева и срещу лошата емоция, която децата създават, неточната комуникация, напрежението, което и те живеят в напрежение, както и ние. Ние мислим, че само ние сме напрегнати. Напротив, те отиват със страшен стрес. Всяко четвърто дете от психолозите е доказано, че отива със страх и стрес пред изпитване, например, от изпитване. От това как ще се представи, дали в училище ще бъде добре прието от другите деца, дали вкъщи ще са доволни от него. Самото то как се чувства, добре ли се чувства в средата си. Така че... Ясно, има доста ползи, които няма как и да изредим всички. Как експертите по време на дискусията възприеха тези ваши доводи? Дискусията е много добра, защото така за първи път се включва активно и Съюза на артистите в България. Включи се Министерство на образованието. И много колеги, актьори, педагози, колеги от Нов български университет, да подчертая, че доста добре комуникираме Пловдивски университет и Нов български, взаимно се подпомагаме в различни проекти, разменяме студенти и така нататък. Активно се включва за първи път Съюза на артистите, което е много добро. Много изводи те първо ще бъдат обобщени от водещата на дискусията. Говореше се по много въпроси, дори пространствата да бъдат в училищата така използвани по-добре, като студенти, които биха могли да отидат там да забавляват деца, свободното време, какво правят децата, да бъдат обхванати. Появиха ли се някакви сигнали, които ви правят оптимисти, че реално може това да се включи театърът, обучението по театър да бъде включено в училищните програми? Да, съм голям оптимист съм. Чу се мнение, основното мнение, което като извод се появи, не е просто това да е предмет, а театралният подход във всички посоки. Аз в момента от доста време се занимавам с тази тема, експериментирам и в училище за сценични и екранни изкуства. Може би сега ще се занимавам и с малки деца към Пловдивския университет, просто да може би като изходно ниво да бъде провеждан някакъв изпит и така нататък. По театрален начин. Но да бъде провокирано от децата, да бъде провокирано въображението, да бъде провокирана театъра у всеки един от тях и това, което носи всеки. Някой може да рисува декор, друг да се включи като звучител. Да, ясно, че няма всички как да станат актьори. Ако беше така, всички щяха да са актьори. Да бъде провокирана по някакъв начин, а не да разбием тази схема на думичките, изрязани, научени на изуст. Добре, така оптимистично да приключим. Пожелавам ви успех, защото идеята наистина е изключителна. Благодаря ви. Благодаря и успех. Продължаваме нататък с един репортаж, който е пример за това как игровия момент, театър в училище може да бъде използван децата да се запознаят с българския фолклор и с българските традиции. Ученици от двете училища Свети Свети Кирил и Методий в село Войводиново и Любен Каравелов в Пловдив пресъздадоха в любителски филм картини на пловдивския художник Ангел Рангелов. Интересната интерпретация е част от проекта по програма Еразъм Плюс. Картината на Ангел Рангелов беше пресъздадена на емблематичната крепост Хисар Капиев в Стария град, където авторът я е нарисувал. Учениците се превъплатиха в ролята на ансамбъл Тракия, за да изпълнят фолклорна сцена. Идеята на проекта ни е да се пресъздаде картината в забавен кадър, тъй като проектът ни е свързан с изкуството на американския видеохудожник Бил Виола, който прави инсталации и картини с забавен кадър. Участие във възстановката взеха ученици от училище Любен Каравелов, които свириха на народни инструменти. Техните връстници от училището във Войводиново изиграха ролята на танцьори. Всички те бяха облечени в автентични народни носии. Носиите са от фолклорен ансамбъл Войводинци в село Войводиново и сме ги взели назаем днес,
за да пресъздадем картината. Децата се подготвиха с желание, с учителите по музика упражняваха дори и танци. Много са щастливи и ние вярваме, че ще успеем да изпратим послание до нашите партньори. Каква е твоята роля в картината? Еми, танцуваме. Трябваше да се облечем в народни носи и трябваше да играем бавно. Българските училища работят с още 6 държави по проекта. Филмът, който беше заснет, ще бъде показан в техните учебни заведения. Скоро част от учениците ще посетят Флоренция, където ще изберат следващата картина на европейски автор, която ще пресъздадат. Проектът «Премълчаното разказано. Пътуваща сцена», част от програмата на Пловдив Европейска столица на културата 2019, представя премиерния спектакъл «Историята ти в мен» с послание за ненасилие в училище. Това ще се случи на 12 и на 13 април в Центъра за съвременно изкуство «Баня Старина» в Пловдив. Сега повече за проекта от неговия ръководител, доцент Възкреси Вихърва. Здравейте! Здравейте! Преди да започна да говоря, някакси ми се иска да направя мост към това, което току-що коментирахте. Да, в предаването ни е свързано някакси. Да, и обсъдихте. Защото целият този материал, всичките тези истории, всички казуси, по които говорим в историята ти в мен, аз освен ръководител съм и режисьор в проекта, ние събрахме тук в Пловдив с една техника, която се нарича форум театър. Посетихме около 7 училища и кризисни центрове в града. И може би 80% от историите ни разказаха децата от града или как те виждат историите, които са чули, видели, сами преживели истории на насилие около тях, в тях, сред тях. Така че театърът има хиляди възможности като сила и като средство, с което може да влезе в училище и да говорим за различни проблеми. Значи театъра всъщност освобождава децата, защото трябва да се доверят искрено на няколко, за да разкажат тази толкова лична история. Разбира се. Много е трудно признаването на насилие върху теб. Разбира се. Това става с различни езици, не така директно, с много косвен език. Когато те приемат роля, когато те приемат роля на друг човек, когато те могат да бъдат освободени с това, че не казват тяхната история. Те дават една алтернатива на героя, който гледат как може да се спаси и как може да предотврати това, което се случва. А откъде идва у вас този фокус, този интерес към проблемите на насилието в българското училище, този фокус? Аз започнах преди 4 години да се занимавам по този проблем с театър и това, което се случва между мен и публиката или между продуктите, които правим и публиката, е такава директна пряка връзка, която може би като театрал или като артист много често съм искала да имам. Но начинът, по който съм се занимавала, слагайки формата пред мен и между мен и зрителите, ме е карало винаги да имам една значително по-отчуждена връзка, по-интелектуализирана връзка. Докато започвайки с тази тема, се случиха неща, които ме накараха да помисля, че необходимостта подобен вид работа да се продължава е голяма. Добре, има ли, как да кажа, някакво свикване, притръпване в нас? Как гледам въобще на това насилие в училище? Май в повече случаи като част от новинарския поток. В представлението се опитваме да разграничиме медийното говорене, да разграничиме споделянето, да разграничиме съдопроизводството, да разграничиме работата в така наречените сини стаи, които сега са новото въведение и направени за децата да се чувстват добре. И да можем да обходим тези аспекти, по които става говорят. Аз не мога да кажа, че става свикване. Защото във всеки случай, който идва, който излиза от медиите, със своите факти е толкова неподозиран, че само да го изброиш, да кажеш пробита буза с химикал, и ако си родител, или ако си брат, или сестра, изведнъж това изречение в тебе по никакъв, по невъобразим начин, и надали има свикване с подобни неща. Ние се опитахме в една хроника да изброим последствията от такива малки, на пръв поглед, безобидни акции. И само ако ги изчетеш, текстът става вече труден за слушане. Каква е целта? Какво очаквате като ефект от този спектакъл, всъщност, който ще видят хората, които от на 12 и на 13 април? Страх? Оплах? Аз очаквам да стане това, което стана
с Форум театър преди една година през април тук в Пловдив, да можем спокойно, без предразсъдъци, отново да обговорим темата заедно с публиката. До сега в представленията ни се получава невероятно желание да говорим и споделяме. И само искам да обърна внимание, че в програмата ни има един ден, който е 10 април, за който много малко се говори, но ние ще направим демонстрации на тази техника Форум театър в склад на три пъти през деня. Хората могат да се справят с програмата, която бихме искали още един път по подобен начин да надникнем в този проблем. Най-малкото е да обговорим проблема, може би да го разпознаем всеки интимно сам вътре в себе си и може би всеки сам да предприеме някакви стратегии за превенция. Добре, сега повече ли насилието в училище или преди години? Защото много, много сме склонни да минаваме тази крайност, да казваме сега се случва това, преди години не беше така. Не, има статистика, която показва, че има едно увеличаване в последните 10 години на агресията сред подрастващите, но сега се намираме на един праг. Сега има един застой. Това е във връзка с така нареченото нулево поколение, което се смята, то сега вече е на 20 и няколко години, което се смята, че носи този стрес от прехода и агресира поради това. Аз не мисля, че и в антични времена насилието е било по-малко. Обичам цялата или харесвам идеята на Барбара Колоросо, която казва, булизмът не може да бъде предотвратен. Булизмът е част от растенето на детето. Той може само да бъде направляван, овладяван, манипулиран съвместно и в негово съгласие с различни роли, функции, дейности. А новите технологии имат ли те вина за увеличаването на насилието? Питам ви, защото знаете, много често има клипчета качени, този насилника всъщност нарочно снима как извършва насилието, иска то да стане публично достояние, унижението да бъде още по-голямо. Затова има много, много дискусии, много, аз знам, че дори начинът, по който се третира секса онлайн, пречи на децата да разберат и да развият нормална чувственост и да развият нормално отношение към любовта. Те започват. Краденето на модели е много опасен момент в процеса на израстване на човека. И когато тези модели са толкова нецензурирано достъпни в тези така, стримове, лайфове, в интернет, реално е средата. Би могло да бъде наистина, наистина опасно. Добре, да завършим с това още веднъж. Какво на 10-ти, на 12-ти, на 13-ти, къде могат да видят зрители, защото наистина това е много важна тема. На 10-ти е в склад, има три сесии по Форум театър. Мисля, че най-ранната започва в 11 и най-късната започва в 9 вечерта. Може би това е за най-големите, за родителите или за учителите. А на 12 и 13 сме в Баня Старинна. Две представления на 12 и едно на 13, което ще се завърши с Drum and Bass Party. Аганьок, известният Drum and Bass миксер, е един от хората, които подкрепя този проект за ненасилие. Би искал да говори с младежите за това и би искал, забавлявайки се, да продължи темата. Слагаме акцента върху ненасилието. Благодаря ви за този разговор и успех на проекта. След малко ще говорим за книги. Преди това обаче 100 акта за административно нарушение са издали експертите от район Източен в Пловдив на родители, чието деца не посещават задължителните предучилищни групи. 13 от тях вече са санкционирани с глоби между 50 и 250 лева. Крайната мярка се налага след като вече са изчерпани всички други механизми, които гарантират на децата достъп до образование. Специализираният софтуер на Министерството на образованието обхваща всички деца между 5 и 16 години, които подлежат на задължително предучилищно и училищно образование. Заради големия брой отпадащи деца в Пловдивския район Източен, където е концентрирана най-голямата ромска група у нас, и детските градини ще имат свои профили в системата. В района ние имаме локализиране чрез системата около 9000 деца. До сега само директорите на училищата имаха възможност да контролират своите деца, които са в тяхното училище. За детските градини правихме ние като район и аз като администратор на системата. До миналата година работата беше, без да се използва такъв специализиран софтуер, много по-трудно на хартия, с обаждания в детски градини, в училища. Ние направихме обосновано предложение до министъра на образованието
да даде възможност нашите градини да се включат със самостоятелни профили, за да могат те сами да наблюдават процесите в техния район, бързо да организират обхождането, бързо да нанасят необходимата информация, така че цялата система в район Източен да работи оптимално. Детска градина Чайка е една от 8-те градини, които вече разполагат със специален профил в системата за мониторинг на отпадащите от предучилищните групи деца. За да се гарантира сигурността на личните данни, ще ги обработва специално назначен служител. Този човек подписва специална декларация, тъй като обработва чувствителни лични данни и компютъра е изцяло на негово разположение, т.е. този компютър не се ползва за нищо друго. Всеки ден учителите в градината попълват в електронния дневник отсъстващите деца. В края на месеца се вижда кои са пропуснали занятията по извинителни причини и кои не. Учителите проверяват конкретния случай на всяко дете и едва след това ученикът влиза в бройката на децата с риск от отпадане. Най-честата причина е преместване на семейството в друг град или държава. Миналата година в район Източен има отпаднали 69 деца, от които 33 са заминали в чужбина. 14 от тях пък благодарение на различни способи са върнати в образование. Система. От септември на задължително предучилищно обучение подлежат 803 деца от района, които до момента не са посещавали детска градина. Още от сега екипите започват да правят обходи по адресите на семействата. Завършваме с рубриката «Как да четем». Гостувани Гергина Кръстева, здравейте! Здравейте! Защо избрахте днес да представим стихосбирката на Йордан Велчев «Събиране на значенията»? По едно много случайно стечение на обстоятелствата. Всъщност това в никакъв случай не беше истинската причина, но се получи хубаво съвпадение. Само преди бройни дни той навърши 70 години. И много ми се искаше да напомним за Йордан Велчев, когато познаваме, разбира се, от неговата така усилна работа, мощна документално-публицистична от Балканския човек и градът, искаше ми се да го припомним и да не забравяме, макар че аз мисля, че едва ли неговите почитатели забравят това, че той е един много интригуващ, много силен, много хубав поет. През 2017 година се появи тази книга, която е антологична книга, автоантологична книга. Това е последната му стихосбирка. Последната му стихосбирка, но тя има характер на антология. Антологиите са един много интересен авторски жанр. Една голяма част от българските, от съвременните български поети през последните години посягат към този модел, който им дава възможност едновременно да сътворят книгите на естетическия максимализъм, каквато е всяка една антология, да направят някакъв вид естетическа рекапитулация на постигнатото от тях. И много, в много интересна роля ги поставя, защото те трябва да изберат най-доброто, най-хубавото, т.е. превръщат се едновременно в... Те са автори на своята поезия, но се превръщат и се превъплащават и в литературни критици, литературни историци на собственото си творчество. Трудно е, предизвикателство е за всеки един автор да направи това. И точно за това има различни модели на автоантология. Най-често срещания и най-лекия, може би, е този, който просто хронологически пренася текстовете от книгите, подрежда ги, прави подбори, ги подрежда по хронологията на тяхната поява, но по-сложният модел, какъвто е случая със събиране на значения, е този, който от една страна много внимателно редактира вече налични текстове, т.е. придава им антологичен вид. И тези редакции може да са от различен порядък, може да имат различно проявление, може да е просто смяна на едно заглавие, може да е просто замяна или на думичка, но в тази си редакция тези текстове вече придобиват антологичен формат. Другото, което е важно, е, че подредбата при този модел не се съобразява толкова с хронологията, колкото с някаква предварителна концепция, стратегия. В случая с Йордан Велчев, ето един пример, който ми се иска така мимоходом да дам. Той изглежда незначителен, но всъщност е много, би могъл да бъде много важен. Това стихотворение, на което му е отредено тук място на финала на книгата, то се нарича «Алпинист», всъщност е първото стихотворение на Йордан Велчев. То се появява в дебютната му книга «Римски стадион». Тази книга, дебютната, се открива с «Алпинист», а в антологията на този текст му е отредено
финално място. За сметка на това, на първо място пък е поставен текст, който се нарича палеолог. Тоест, от идеята за получаваме тази много интригуваща парабола на пространството, от идеята за влизането в пещерата, в хралупите на паметта, както той метафоризира тук, към идеята за изкачването във високото. И ето една такава подредба, която разменя местата на текстовете, която открива и затваря антологичния модел по начин, който е уникален, който е различен, дават една ново лице на книгата, дават антологично лице на самия поет и осигуряват друга видимост на читателите към тази книга. А за какво пише Йордан Велчев? За какво пише Йордан Велчев? Йордан Велчев пише за... Йордан Велчев в събиране на значенията бих могла да кажа, прави като че ли една своя поетическа автобиография. Разбира се, тук са темите, които тръгват още от края на 70-те в неговата поезия. Човека, живота, любовта, твореца, разбирането за човека и другия, срещата или възможната или невъзможна среща между него и другия, подадената или неподадената ръка, или непосрещната ръка. Много голяма част в тази книга заемат едни негови прекрасни текстове от Милион малки убийства, една книжка, която стои малко на ръба на жанровете, нещо като лиризирана проза, която тук обаче след съответните редакции, които е правил, и много повече прилича на лирика. И разбира се, за смъртта. Един много, много силен, много генерален мотив. Между другото, много силен мотив за поетите, които дебютират в края на 70-те години и са живи и здрави и продължават да пишете до днес, какъвто поет е Йордан Велчев. Добре, благодаря за този разговор. Да снем, че сме предизвикали интерес отново към Йордан Велчев, защото наистина неговите книги винаги се заслужава да бъдат четени. Благодаря ви за този разговор. Благодаря. Това беше всичко в предаването за днес. Останете с програмата на БНТ2.